Новина от последните часове. Поредна катастрофа с мигранти. Инцидентът е станал на кръговото в Софийския квартал Драгалевци. На място са установени 17 мигранти, които са били в колата. Сигналът е подаден около 5 часа и 30 минути сутринта. На място веднага са пристигнали полицейски и медицински екипи. Задържан е 18-годишен шофьор, който е превозвал мигрантите.